Guten Morgen, Gabi. Сме на пътя ред. Да. Отиваме за Бургас. На бъс къса. Да плуваме, да ги убием. Кажи, какво ще плуваш? 50, 100, 200 кръста. Аз ще плувам 100, 204 за Читано и 50 бруст. И днеска имам 50 бруст. И да, днес тръгваме. Положението е... Ти какво имаш днеска? Не знам. Видя ли си ентрилиста? В смисъл... Не. Аз вчера по случайност разбрах, по погрешка. Ето ги другите хора не че се виждат. Ралица, кажи здравей за влога, защото само ти се виждаш. Това е Тиана. Това е Тиана, ако не я познавате, това е Тиана. Мен ме е страх да пия вода, да не ми стане богато. Не, няма. Не. Толкова люто ли ми стана? Не, точно правя, тука. Някаква риба. Някаква риба. Не е много яка. В смисъл? Мен най-че беше закуската. Здравейте. Изядохме, пробвахме. Да, пробвахме. Имам зарядно, на Яница. Халва. Правим ви тези работите. Да. За Мила специално. Поздрави. Това ще ми падне, бе. След обеда аз имам 100 крови и 100 грама. Да, проверихме какво имам. Да. Яница има 50 бруст. И може би и щафета, ама зависи дали ще правим. Аз искам да правите смисли. Две жени, две мъже? Да. Така, хора, чакай да снимам. Брис, бъса, къса, Яницак. Започваме. Да. Ту, алигатори във влака. Ту, алигатори във влака. Ту, алигатори във влака. Ту, алигатори във влака. Алигатори във влака. Зеро, шугар. Било. Не е лошо. Лили каза 6 от 10. Да, малко е странно, защото с някакъв подсладител, дето... Следобяда след 2 часа имам предвид. Отиваме на загрявка и после ще плуваме. Гъсте да отидем. Ти? Добре. Аз имам 50 бруст. Имаме... Ягодай. Чашата. Има някаква играчка. Искам правим анбоксинг. Да видим аз какво имам. Аз имам кефир. Аз имам моли. Имаш четка за зъби? Имам четка за зъби. Лена не е тук, ние гледаме. Да. Аз имам такова. Имам такова за моливо. Сапун. Аз имам лимон. Аз имам Паста за зъби И аз имам сапунче. Това всички го имаме. Отваряй! Имаш същите неща като моите, Лили. Само, че това ти е зелено, моето е... Hello? Това е Ралица. Кажи колко бе? Аз плувах. Да, искам да ви кажа, Ралица се махна от спортното и почна да плува по-бързо. Това е някакъв вид предупреждение. Да. И такова. Ти реално колко са подискали? Аз не знам, аз си ги държах по 1,18, 1,18. Да, и аз това знам. В най-добрия ми случай плувах по 1,6. Сега най-5. Най-5. Гледайте, Коста! Аз плувах 50 бруст. Не ходите в спортното и не плувате по тренировки. Аз плувах 50 бруст. И просто бях прекалено бърза. Да, декласираха ме за фауста. Повтори това, което каза. Не съм бяла. Май. Що се? Пъжетата не лети. Другите спят в момента. Може да са събудили.
Пуска, здравейте хора, днес. Сега може да чуете нещо от целия влог. Да, за това започвам да снимам от сега, защото после нищо няма да чувате. Може да се взема микрофон. Аз си нося микрофончето. То така работи. То така работи това микрофон. Да, някаква картина. Трябва да снимам Мито. Аз забарай. Айде, Мите! Все пак. Нервната система. Това бях аз виновна, защото ето така Лили се бави, аз просто върва и не гледам. Ето, вижте колко се бави. Аз до сега вече щях да съм си в стаята. И да, изкъсвах джапанката, но тя е опитна и друг път и се е случвало. Чак толкова не ми се случва, само единия край до света. И да, разбира се, тъпия асансьор, както виждате, се движи с невероятна скорост. И да ви кажа, колкото и пъти да натискате копчето, не идва по-бързо. Да. Чакай да фокусирам тук. Фокусирай, Ето. Аз не съм ви разказвала какво се случи днес. Какво сме плували, какво не сме плували. Желаеш ли да разкажеш ти или аз да говоря? Ама, какво да разкажа? Ето, статим. Имам си ваучерки. Валчер! Саша, ти нещо ще кажеш ли? Да. За днес. Ами да, хора, аз плувах 2 съчетано. Имам мешка, имам и аз валчер. След обяда се надяваме, молим се нашата награда. 100 съчетано имаме след обяда. Аз се моля ето за това тук. Ето това тук, което... Може ли да ги взема ли? Разбира се, yes. Са очила, и то много хубави очила. Затова се надяваме след обяда, защото дават различни награди всеки ден. Ще видим след обяда какво ще стане и на ваучер ще бъдем доволни. Peace out от тая стая, после може да ви влогваме и от другата стая. Тя няма нищо да плува. Кажи. Янца смачка мръсната му доска на 200 съчетано и е отказал от това. Хора, не само аз съм влогърка тук. Видях, може би само от един отбор тия хора да имат GoPro 10. Донейтвайте, за да си взема и аз нещо ново. Че 100 съчетано свърши, аз съм първа, имам и ваучер, което е много яко нещо, защото на никое състезание не дават награди. Следващия, който имаме да плува е Наско. Наско има 200 гръб и Моника. И така, за сега е това. Знам, че пак нищо не чувате. Ралица също плува. Доволна ли си? Тя е доволна на 100. И на 400. И на 400. Това изобщо не е малко. Така ли трябваше да снимам? И какво става, хора? Аз съм няма ви кажам. И днеска си остава чорапа. Плувахме 400-200 крол и на 405 секунди отдолу, на 205 секунди отгоре. Митака плува с 2 секунди отгоре. Плува с 2 секунди отгоре на 200 крол. Ама на 400 направо изкърти, някакъм какво, защото Яница ще цензурира и после ще ни убие. Ще се почерпим с едно KFC днеска и
сме Бургас, Славейков, махалата, Тривата, Остата. Както е казал моят приятел Дюв, няма кой да стане батя, освен... Stop it. Get some help. Това беше от мен. Сави, Яница, какво правиш? Нищо ти няма. Ако този клип събере 100 000 лайка, не, ако този клип събере 50 лайка, ще направя един отделен клип, който ще съм само аз в него и може би Яница ще има малко, защото все пак не е на канал и ще го качим. Мир хора, чао, ай, мазна. Малко да се нахраним. Не, че За последно, ние сме бедни и за последно да хапнем. Какво се занася? Говорим го взека цяло. Не, просто парите са ми стаята, защото ти избяга и... Хайде, ралица! Следен ден, следни сили. Аз имам 400 тъщан, заедно с Сашто. Митко е най-бързия на 50 крол. И аз забравих картата за хотела в мен, ама ние може да се връщаме, така че... След малко ще плува Моника и Лили на 50 делфин. След това име Влади и малкия на 400 тъщана и след това сме ние с Сашто. Малко съм ви снимала, съжалявам отново. Това мисля, че го казвам във всеки влог. Но наистина на това състезание нямаш как да използвам GoPro-то. Просто нямаш как да се случи. Лили, разкажи ти, защото пак ще кажеш, той е скучен, този път ще е скучен заради теб. Да, аз съм ти виновна. Какво да разкажеш? Гладко съм насрана. Пак черния. Това е весело. Гледа някакви работи. Много забавно. Кажи, какво плува? Веселил филм. Добре ли го плува? Да. И какво плува? 400 метра съчетано плуване жени. И как беше? Ле. Кът! Христо Перилов, ти доволен ли си от своето 50 метра делфин? Каза кашкавалко. Как си знае, че е за него обаче? Мокни ме, Травис Скот. I get those goosebumps every time. Брахме да ядем. Ядохме и се прибираме. Бяхме в Хесбургер, гайс. Липсва ви Сашто, нали? Тя не е тук. Говорим да ми предложим Сашо да сме толкова. Ама Сашо не на така, Сашо. Сашо камерата не на така. Ето как идем да тупа по това. Баба ти такава. Да. Ето. Тези крака са на един труп. Взехме едно затваряне, то беше